Психосоматичната медицина се занимава с изучаването на душата, психе и тялото, сома. За нея човешкото същество не е сбор от отделни части, то е едно неделимо цяло. Психосоматиката изучава тясната връзка между психиката и физиката на човека. Това е един много интересен въпрос, който векове е занимавал хората и учените, особено лекарите. Вече категорично е ясно, че между телесното и психичното у човека съществува неразривна връзка. Органа на психиката е мозъка, а посредника между човека и Вселената е нервната система, поради което всичките наши преживявания се отразяват и по особен начин върху нашето телесно състояние. С една дума, оказа се, че сложната биопсихосоциална същност на човека се отразява и върху неговото здраве. И не случайно в Конституцията на Световната здравна организация е посочено, че здравето е състоянието на пълно телесно, психично и социално благополучие, не само отсъствието на недъг или болест. Казано по-просто, това означава, че когато един човек има някакво заболяване на неговото тяло, има и съответни проекции в душевните процеси. И обратно, когато един човек има заболяване на своята душа, т.е. полюбил психичното, може да има и проекции в неговото тяло. От друга страна, винаги всяко заболяване довежда и до промяна в социалната активност на човека, т.е. променя се и неговата социална роля. Що е психосоматоза? Начин на развитие и причини за появата й. Това е болест, която се дължи на тежки психични преживявания, а се проявява с телесни симптоми. Като пример, да речем, на човек се случи някаква голяма неприятност, загуба на близък или уволнение от работа, или конфликт в семейството. Той започва да се оплаква отначало от главоболие, безсъние, отпадналост, лесна уморяемост, раздразнителност. Това са невротични оплаквания. Ако тези невротични оплаквания не се овладеят, човекът, ако не бъде лекуван пълноценно, то тогава вече се развиват и телесни оплаквания, да речем повишена стомашна киселинност и се развива язва на стомаха или на 12-пръстника. Или се повишава кръвното налягане и се развива хипертонична болест. Тоест един затворен, неосъзнаван психологически проблем е предизвикал едно телесно заболяване. Било то функционално, било органично заболяване. И по този начин те се разглеждат като едно цяло и терапията се насочва едновременно както към телесното заболяване, така и към психологическия проблем, за да се получи цялостното оздравяване и възстановяване на хармонията на личността. Най-често се обвинява стресът като причина за психосоматичните заболявания. Аз тук също искам да коригирам едно така неправилно понятие, което се битува, което се разпространява сред гражданите, е, че стресът разболява. Не е верно. Авторът на учението за стреса, това е един голям физиолог от чешки произход, който работи в Канада, Хан Сили, казва, че стресът това е животът. Стресът това са силните въздействия върху човешкия организъм, които предизвикват реакция на адаптация. От стреса ние не можем да избягаме. Непрекъснато сме подложени на стрес. Въпросът е да използваме този стрес за стимулиране на човешката дейност, на човешката активност, а не за да допуснем да се получи заболяване. Но ако стресовото въздействие е много силно, то изчерпва защитните механизми на човешкия организъм и работоспособността рязко намалява, а това означава, че вече се развива дистрес, който води до психосоматично заболяване. Знаем, че най-силно болестотворни фактори са стилът на живота. Стилът на живот на човека определя в основни линии неговото здраве. Или семейството. Човек се ражда, живее и умира в семейството. В крайна сметка се оказа, че семейството е най-силният фактор, който въздейства след начинът на живот върху здравето на човек.
Отрицателните емоции са в основата на психосоматичните заболявания. Те са тяхната причина. Един закапсулиран психологически проблем, който е получил излъз чрез едно телесно заболяване, което може да е язва, уртикарии, хипертония, хипертиреотоксикоза. Без значение по какъв начин то ще излезе, в основата му стои едно неприятно емоционално натоварено психическо преживяване или някакъв стрес. Има само общи болести, чието прояви се локализират. Кои са видовете психосоматози? Такива соматични болести са, например, както хипертоничната болест или артериалната хипертония, в което голяма част от заболяванията на храносмилателната система. Една част от заболяванията на сърдечно-съдовата система, включително на атеросклерозата. Това е, например, есенциалната хипертония или истинското кръвно налягане, повишено, това, което не зависи от заболяване на бъбрика, надбъбрика или някои други органи. Към тях причисляваме анорексия нервоза, нервното изтощение и отслабване, булимията, вълчия глад, нервното затлъстяване, както и нападането на хладилника нощем, т.е. яденето през нощта, както и някои други така наречени органни неврози, например сърдечна, стомашна и на долния храносмилателен тракт, колитите. Когато говорим за стомашна невроза, нейното продължение е язвената болест на стомаха и 12-пръстника. Също така и някои кожни заболявания, като ортикарията, някои заболяванията на белия дроб, каквито са, например, спастичния бронхит у децата или астмата, проявяват чертите на едно психосоматично заболяване. Ако вземем кръвното налягане, например, известно е, че то се нарича болестта на века или болестта на цивилизацията и обикновено е израз на едно свръхнапрежение, което продължава твърде дълго време. Това води до вегетативна реакция, която става установка за организма и оттам нататък се превръща в едно заболяване, което може да продължи цял живот. По някой път то е израз и на конфликта между това какво човек очаква от живота, какви са му възможностите и от друга страна каква е реализацията. Другото заболяване, за което споменах, беше анорексия нервоза. Това е нервното изтощение и отслабване, което се дължи отначало на стремежа на дадена личност да запази телесните си форми. Обикновено това е заболяване, което се наблюдава у жените в пубертетна възраст, преди всичко, и което отначало е волево приет начин на живот, а по-нататъка се превръща в заболяване наистина. При това заболяване болната, казвам най-често това са жени, престава да приема достатъчно храна, започва да отслабва. По някой път, когато приеме повече храна, се опитва чрез повръщане или пургативи да намали въздействието на тая храна и по такъв начин достига до едно измършевяване, когато загубила нормалния си ритъм на хранене, тя неглижира въобще храненето и неглижира и собствения си вид, който започва да става вместо по-добър, по-лош. Макар и да изглежда точно противоположното, вълчия глад, булимията, представлява нещо, което е в известен смисъл сродно или редуващо се с анорексията. В тези случаи болният или най-често болната проявяват в определено време на деня този вълчи глад и поемат огромни количества храна, набиват просто, след което евентуално повръщат или пък гладуват през следващия ден, дойдето дойде вечерта и отново идва злоупотребата с храната. Животът е логичен. Той не е нито справедлив, нито несправедлив. Не е нито добър, нито лош.
Животът е това, което е. Защо тогава толкова много хора не притежават душевната свобода и самообладанието? У кой тип хора са най-често срещани психосоматозите? Действително не всички страдат или страдат еднакво от този тип заболяване. Биологичният фактор е също много важен и генетичният. Например, установяват се фамилии, в които язвената болест или кръвното налягане са по-чести. Това обаче не е съдба, а е само готовност. И при съответна социална и психологична обстановка може да се получи заболяването. Психосоматозите са изменения в психиката. Психиатрични заболявания ли са всъщност?